Господи Исусе, слава да бъдем името Ти, благодарим и Ти, че ни събираш на вечерна молитва около себе си. Ти си дошъл преди нас, ти ни чакаш да ни благословиш, да ни помилваш, да ни простиш, да ни насърчиш, да ни изцериш. Господи, днес ще си спомним за Твоите страдания, за Твоите мъки, за Твоята смърт. Благодарение, на които ние сме живи и имаме тая надежда и твърда увереност, че нашия живот, след като затворим очите си, ще продължи и то ще продължи в блаженство заедно с Тебе. Затова Те молим и да ни помогнеш да устоим до край. Помогни ни, Господи, да устоим до край, до последното издихание. Да вярваме, да уповаваме, да чакаме всичко от Теб. Моля Те да ни дадеш сили да устояваме срещу изкушенията, срещу света, срещу греха, срещу ересите, срещу атаките, срещу църквата. Помогни ни да не се заплитаме и ние в тия църковни борби, да не се одумваме, да не се критикуваме, да не се клеветиме едни други, но да се молиме едни за други и да си помагаме с мир и любов. И затова Те молим и за всички брати и сестри по целия свят, където има момента, събрание, богослужение в Твоето име, в която и да е църква и деноминация, благослови братата и сестрите и зливи духа си върху тях. Амин. Ние Те молим за нашите брати и сестри, които са в утеснение, които имат нужда. Ето, предлагам, Господи, пред Тебе Виолета, една млада жена, баща и майка и са починали, и тя е тръгнала в пътя на наркоманията, на хазарта и върви от развала, както казва, към провала народа. Моля Те да я срещнеш. Моля Те да я срещнеш, Господи, и да я върнеш при себе си. Моля Те да я обърнеш, Господи, и да я привлечеш в Твоята кошара. Благослови и Стефана, дъщерята на моя първа братовчетка, която също е болна. Благослови Петя, Петрана от Стара Загора, със силно главоболие, световъртеж, изкривяване на гръбнака. Много време се молим за тази жена, Господи. Ако има нещо, което пречи, ако има там някакви сатанински гнезда, разруши ги, унищожи ги, Господи, и пусни тази жена на свобода. Молим Те за Кънчо, за майка му и брат му, за сестра Ани от Паркинсон, молим Те за брат Тодор, има главобол и на трапчеви мисли, молим Те за брат Кирил, Елена, Владимир и Кирил, молим Те за сестра Петя, дъщерята, на сестрата Минушка, помилвай я, Господи, цели коляното и окото, но най-вече Те молим и привлечи я към себе си, открий се. Молим Те за Мариола, Димитър и Иван, за Стоян, Натаня и Даниел, болни от депресия. Молим Те за Василена, за защита. Молим Те за Надежда и Виктор за успешна операция на Виктор. Благодарим Те, че първата операция е споручлива на тазобедрената кост. Сега предстои на другия крак. Благодарим Те, че той ходи, изкачва стълби. Молим Те за Наско, Деси и Михаил в Германия. Молим Те за Иванка и Ради в Гърция. Молим Те за Валери и целия му дом в Германия. Молим Те за Цветан, Лиляна и Цветана. Молим Те за брат Методи и дъщерите му, за Георги и семейството му в САЩ,
За Василка за изцеление. Молиме ти за Нина, Иван и Кирил, Захара и децата им. Молиме ти за свещеник Димитър, Станка и Кирил в САЩ. Молиме ти за сестра Мария Штурм и децата и внуците им в Германия. Молиме ти за Никола, Русица, синове и внуци в Чехия. Молиме ти за Хавина, майки, баща и баби и дядо й. Молиме ти за моята сестра Ана, благодариме ти за успешната операция. Тя е по-добре, ето сестра Мария е видяла някъде. Молиме ти за Тодор и за Кери, молиме ти за сестра Васки и сродници, молиме ти за Натка от Ловеч, за Имела, за пълно изцеление, молиме ти за Пети, за щитовидна жлеза, Милост за сестра или за щитовидна жлеза, за Роси Ганева също щитовидна жлеза, молиме ти за сестра Гинка, за Димитър и Божидар, Милост сестра Кичка от Хасково, молиме ти за брат Павел и Теодора, молиме ти за Йосиф, Господи, смири се от Израел и цели окото му, лявата му ръка и левия крак, за сестра му Хилда, за Зелма, Грета и Дора в Израел. Молиме ти за сестра Русица, за Йонка и за Ангел. Молиме ти за сестра Юли от Плевен. Молиме ти за сестра Верка, нормализира кръвното налягане и за Първолета, Димитър и Симеон. Молиме ти сестра Маргарита от Плевен, милост за Петка, дъщеря, внуци от Добрич. Молиме ти за сестра Здравка. И цели слуха и зрението и кръста и молиме ти за дъщеря Яна и семейството и за Жоро и семейството. Милост за Кристина и Емила и двете са Емилия, болни от шизофрения. И за родителите и Темирушка и Николай. Милост за Цецка, Васил, Иво, Цветелина и чадата им и за Антуанет. Милост за сестра Вани и дъщеря и милост за Норчето, Снежана и Тошко. Милост за Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин и целия му дом, дъщери, зето и внуци. Милост за брат Панталей и цели крака му, Господи, не допускай да се подлага на операция. И целите Менушка съвършено и води Христо към спасително покаяние и спасение на духа и душата му. Амин. Господи, благослови Пламен. И цели стомаха му, и цели главата му, молиме ти за съпругата му Нева, има проблеми с главата, главоболия. Мило за Мартин Димитров, за Стела, за Елиса, за Димитър, Менуела. За малкия Кристиан и цели го, Господи, милост за сестра Мария, за Зарко, Емилия и родствениците, и милост за сестра Виктория и родственици, милост за Тервел и Йорданка, молим те за Георги, за Теменушка, Петер, Алица, Павел и съпругата му, молим те за Ивана и Кирил, молим те за Ценка, Емил, деца и внуци, милост за Николай, за задумяване, милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Милост за Светлин, дом, чада и родители. Милост за Бойка, дъщери, зетове и внуци. Милост за брат Тодор и целение и дъщеря му. Милост за Паришка, за защита. Молиме ти за Виктор и съпругата му и целение на съпругата му от Видин. Милост за Мария от Мексико. Милост за Виолета. Дом и родственици, милост за Стефана, за Стетка, съпруга и за децата и Павел и Вяра, Господи, аз съм им кръстник, Боже, помилвай ги, пази ги, ръководи ги и сестра и Ели. Милост за Бойка Колева, за благословени работа, милост за Цветелина и Валентина. Валентина е в тежко състояние, смили си за краката и Господи. Мило за сестра Богиня, дом и чудата и целение на Александра. Мило за Йордан, за краката и говора му, за Мариана, Цветелина и сестра и мило за Иван и Пепа и децата им. Мило за Илия, Вяра, Ала и Стефан. Мило за Томи, Теодор, Самуил и Вяра.
мило за Петя, Симеон, деца и внуци, мило за Мартин, Господи, за покаяние, освобождение от наркотиците и помогни им да разберат, че това момче трябва да вземе водно кръщение. Мило за Султана, за децата и внуците, Господи, доведи мъжа и до спасително покаяние. Милост за Тодор Мачканов и семейството му. Милост за свещеник Стефан и родствениците му. Милост за брат Петър и сестра Милка и децата им. Милост за брат Иван от Чурек и семейството му, за Георги, за дъщеря му. Милост за Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави. Милост за Красимира, за Ицерение. Милост за Гара, дъщери, зето и внуци. Милост за брат Петър и майка му Магдалена. Господи, смили се за брат Петър, дигни го, Господи, освободи го. Милост за брат Георги Секов, милост за Елена, Христо, Емил, Куличеви. Милост за Снежанка, Йоанита и Петко в Англия. Милост за брат Христо и децата му, милост за брат Панчо и семейството му, милост за Маргарита, дъщеря Яна, благодарим и ти за слуха и за операцията, че е сполучлива, за брат Коро и петте им деца и съпругата му. Милост за Яков, Георги, Светозар, Надежден, Херар, Кристиян, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгений, за благословение с подходящи съпруги. Милост за сестра Снежана и дъщерите й, за освобождаването и царението на Анелия. Освободи от дух на страх. Милост за сестра Добринка, Господи. Милост за Калинка и цари кръвта й и благослови дъщеря и Славяна. Милост за брат Димитър от Добрич, депресиран и майка му. Милост за Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра, за спасение и благословение. Господи, това са мои родственици. Молим те за Красимир и българите в Австрия. Милост, Господи, за брат Йордан и българите в Швеция. Милост за Калинка Ковачева, Валя и Веселин Стамбулджиев, брат Николай и семейството му, всичките са в САЩ. Милост за Янка Христова, Иван, Сеца, българите в Германия. Милост за Мария Штурм и българите в Хамбург. Милост за Веско, за спасение и служение. Молим те за Божидар, за спасение и служение. Молим те за Цоню, за вразумяване и царение. Молим те за сестра Руса, за децата и внуците й. Молим те за сестра Ели, за работа и задумяване. Молим те за брат Антонио, Елия и Теодор. Молим те за сестра Лили, освобождение и царение. Господи, има болки в краката, в кръста. Ти знаеш причината, затова те молим и за сестра Лили, докосния и цария. Милост за Румен, Ваня, Петър, Амира и Ростислав. Пази ги да бъдат живи и здрави. Молим те и цари Иван, освободи запушената артерия. Милост за Райна и Сашка и българите в Канада. Милост за Данил, Таня, Иван, Кристина и сестра Къна. Милост за Илия, брат Илия, Марияна Янов, правец. Господи, молим те за Иван, за дома и чедата му, за Емил, дома и чедата му, за Георги, дома и чедата му, за Пламен, внуци, за Рахила и деца и внуци. Молим те за Никола, Добринка и семействата им. Молим те за Велислава и хищно разстройство според съпруга и помагосана. Молим те за Марио, Димитровград и царение на сърцето и разширените и вени, болки и в очите. Милост за Клеман Александър, вече може би е 5 годишно детенце, внук на брат Димитър,
Не може да говори, Господи, аз съм свидетел как ти изцели. Ивайло в Самоков проговори на 7 или 8 години, беше така и това детенце да проговори, Господи. Молиме ти за Ганка, щитовидната жлеза. Също те молим за Емилия, ли се казваше, също има проблеми с щитовидната жлеза. Милост за Алексей, за пълно изцеление. Молиме те за Десислава от Червен бряг. Депресирана, безсъние. И за баща й. Помилвай я и благослови я, Господи, слава да бъде на името ти. Милост за сестра Емилия, за дома, децата и внуците, и милост за Радостинка, дома и чедата й. Молим те за Северина, Георгия и Калоян. Молим те за Никола, 12 годишна, с детска церебрална парализа, майката Магдалена, баща Никола и сестра Десислава. Милост за Теодора, незряща майка и за спасение. Милост за Петрана, изкривен гръбначен стълб, пердене очите. Милост за сестра Елена, за Боряна, за училището в Уганда. Господи, благодаря ти, ти си им помогнал. Започнали са това училище. Молиме те за Кристина, 12 годишно момиченце, 4 диоптра, късогледство и цери очичките й. Молиме те за Изабела, 13 годишно момиченце, с 7 диоптра, късогледство и цери очите и на това момиченце. Милост за Милка, обладана, 50 годишна, милост за Явор, Радка, Доротея, Красимира, да остават цигарите и алкохола. Молиме те за Теодора, Мариана и Кирчо, незрящи. Милост за брат Юлиан от Благоев град. Милост за брат Петър, Елмира, Ростислав, Румен и Ваня. Молиме те за Даниил, Таня, Кристина, Иван, Къна, Иван, Райна и Сашка. Молиме те за Петър, болен проблеми има с съня безсъние. Молим те за Венцислав от Англия, за съпруга. Молиме те за сестра Виолета и брати Пено. Сестра София и брати Костя, наркозависим, Светомир и Снежана за детенце, Манол и семейството му от Вакарел, Мария от Рим Перин за защита и пълно изцеление. Митко Царски от Пазарджик, Сергей за съвършено изцеление и благословение със съпруга от Пазарджик. Димитър Шишко за спасение и благословение на дъщеря му и изцеление на Виолета от щитовидната жлеза. И отново благословение на Георги, Северина, Калоян, един тежко болен, как се казваше, брат Георги? Веселин. Веселин, който е в много тежко състояние. Кръстене иска да се молим за него, дадах му мирен договор и още 2-3 книжки. Господ да се измили и такива хора. Молиме ти, казах ли за Божидар от Монтана, майче не съм го записал, той вчера ми беше на гости. И така, Господи, благослови тези твои люди, някои не сме ги споменали, всички тук, които са тук, сестра Лили за изцеление на очичките, сестра Полина, брат Димитър, сестра Пенка и всички останали, брат Димитър и всички, които сте тук. Бог да ни благослови, със здраве, да ни пази, със изцеление. В името на Исус. Амин. Благодаря ви за това, за всички, които сте се молили за мене. Сядайте. Наистина един месец имах възможност да се по-усамотя, да се моля.
послушах съвета на брат Христо и започнах да се моля за всички човеки. Започнах от президента, президентството, заместник президента, министри, генерали, офицери, военни, пастири, свещеници, аз съм си извадил познати свещеници, имам около 100 души, пастири също около 50 души, нали, които са, някои са преминали. Но искам да ви кажа това, което Господ ми откри. Най-голяма сила и най-голяма благодат получих, когато се помолих за монасите и монахините. Не можете да си представите с каква сила ме постигва. И какво блаженство изпита, когато се помолих за монасите и монахините. И като станах от молитвата, вземах една малка брошурка от Иван Николов, Свети Иван Кронштадтски. Видението на Свети Иван Кронштадтски. Той вижда небето и в небето светилници. И пита, кои са тия най-голямите светилници. Най-голямите светилници са светилниците на монасите и монахините. Нема да го приемат братята протестанти, нали? Ще кажат, о, Били Грейм, как се сравня? А най-голямите, най-силните светилници, тия, които са приели и са изпълнили, не само тия обети, които са дали монасите, те дават обет за нестяжение. Да не притежават никакви пари, никаква книжка, нали, спестовни пари и така нататък. Обет за девственост. Обет за... какво беше? Забрави го. Да се пазят, нали? От греха нещо. Има, има някаква специална дума. Но по-високо от тях са ония, които са дали обети за схи. Схи монаси, които са дали обет през живота си да не изговорят една дума. Те са на най-високо място. Защото се замислих след това. Колко празни думи изговаряме всеки ден. И какво пълниме. Сърцето ни е едно съкровище, едно, един съд. И там пълниме. Боклуци, вицове, разправи, осъждаме, управници, министри, генерали, държави, съдиме, тия, ония, без да си даваме сметка какво правим. И после почваме да вадиме оттам. Какво вадиме? Вадиме буклуци. Затова нека да се стараеме да пълниме това съкровище с добри мисли, добри думи, добри дела. Но сега имам един въпрос към сестрите. Да не ми се сърдите, но нас ни изслушат, нали, около 10 000 души и към тех се отнася. Нали, аз разбрах, че на най-високо место в небето са монахините. Монахините. Католиците ги подиграват и ги наричат пингвини. Защото вие знаете сигурно, че католическите монахини ходят с едни такива бели ризи отдолу, бяло, а отгоре черно на мета и то като пингвини, нали, приличат малко миличките. Но имам въпрос към сестрите, пък и към братята. Виждали ли сте монахиня в мини жуп? А жени виждали ли сте? Да. Виждали ли сте монахини с панталон, облечен така по тялото, да не говоря как е пооблечен, и на високи токчета да се кълчи? Виждали ли сте такива монахини?
Ама в църквата аз съм виждал такива сестри. Виждали ли сте монахини с разголен бюст и гръб и рамена? Виждали ли сте? Не сте, и аз не съм виждал. Ама съм виждал такива сестри в църквата. Много хора сме виждали. Виждали ли сте монахиня с незабрадена глава да се моли, или гримирана глава на червени устни, изкубани вежди, бойдисана коса с синьо или зелено, незабрадена и близо в църквата и почва да крещи и да се моли? Не съм виждал. Вие виждали сте? Ама съм виждал такива християнки. Виждал съм такива християнки по църквите, с синьо коса, с зелена коса, гримирани и така нататък. Разбрахте ли какво ви говоря? За това Господ ги е поставил най-нависоко. Защото най-много са се смирили и са изпълнили Словото Божие. И изпълняват Словото Божие. А ние си мислиме, че тия, дето най-много знаеме, и след това ми се даде три врати. Едната врата се казва Библиус. Библиус. Това са хората, които познават Библията. Само Библията и нищо друго. И аз отварям тая врата и вътре е тъмнина. Библията четат, а в тях тъмнина. Какво е това? Не е пълен мрак, но е мрак, сумрак. Защо? Защото те само каквото си казано било, друго нищо не признава. Ама некой там светия извършил, нали, загинал заради вярата, бил 30 години в затвора, мъчен, той е светия. Не, ние светиите не ги признаваме. Ние сме светиите. Ние сме светиите. Та е едната врата. Другата врата беше, ние сме най-праведните, защото имаме това, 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 да не ми се обидат братята и сестрите, защото ходиме с мустаци, като мене, защото си стрижаме косите и вече се считаме за едни от най-правите и най-правоверните. Но там видях един човек, който прави някакъв капан, някаква мрежа от спици от колелата и цък, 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 цък и вкарва хората в някакъв капан. Затова Библията, да, така е, Словото Божие, на първо место. Но четете и житата на светиите, братици. Четете и се насърчавайте от тия светии. Прочетете книгата «Моя живот Христа Исуса» на свети Иоанн Кронштадтски. И ще видите един свещеник, какво прави Господ с него. Какво покаяние става в неговата църква, когато Господ започва да ги докосва и те пищат и викат: Господи, аз съм блудница, аз съм преводеец, аз съм извършила зло, вих детето си, аз съм такава, аз съм инакъв. Масово покаяние. Това е помазание на святия. Смирение, покаяние, изповядване на греховете. Изповядване на греховете. Е, съгласен съм, трябва да има и хваление. Нали трябва да има хваление? Да хвалим Господ. Хвалете Господ. И така може да приемете това, което ви казвам, може и да не го приемете, но аз не смея да го казвам. Това, което и свети Иван Кронштадтски е живял, това, което аз и живях, не смея да го казвам, защото се намериха светици, нали, да ми кажат: брат Петре, да не си живял нещо сексуално. Можеш ти да си помъчиш с присъствието на Господ Исус Христос да живееш нещо сексуално. Какво е това? Подигравачки. Подигравачки. И още нещо. Господ ми откри предварително, че ще стане тая катастрофа в Гърция. Затова не дейте да осъждат. Той е виновен, он е виновен. Бог знае, че това ще стане.
Защото имало хора там магиосници, антихристи, сатанисти, сборище от сатанисти, които Господ ги е опекал. Направо ги унищожи. И ми каза, че между нас има двама мъже. Защото веднага си помислите, че или коя си жена, двама мъже магиосници, които кълнат. Аз не знам дали са тука или ни слушат некъде, но тия двама мъже кълнат. И един много красив мъж дойде при мен и каза, ако те знаят какво ги очаква, биха отрезали езиците си. Тия двамата, дето ви кълнат, ако знаят какво ги очаква. И брат Патриков ми каза, аз му казах се, той казва, има такова предание или не знам откъде е, или някакво откровение, че магиосниците са закачани за езиците си и висят на огненото езеро. За езиците си, с които са клели и са правили магиите и са имали с магиосниците. И ако има такива между нас, опомнете се, не желаеме никой да загине. Сега искам да ви кажа и за първия удар и войната. Войната и първия удар беше в Сирия. Оказа се, че северо-западна Сирия се нарича Западен парк. Помните ли? Да. Какво ви казвам? Първия удар ще бъде в Западен парк. Ще потече река от кръв. Ще загинат 100 000 души. Ще загинат 100 000 души. И този Западен парк се напоява от реките Авана, Фарфар и Ефрат. Там е големия завой на Ефрат, който е на 90 градуса. И там са показаха по телевизията какво се е случило с тия чудесни градини в Сирия. Един мъж върви из градините, из този парк, дървета, най-различни плодни дървета и изведнъж всичко се е сринуло. Всичко се е сринуло. Първият удар ще бъде в Западен парк. И този удар е сега. Сирия твърди, че са минали към 45 000, са загинали, Турция мълчи. Но аз вярвам на тия думи. На 23 март чух, ще загинат 100 000 души. Бог знае предварително какво има да стане. Ако беше това, ако беше онова, ако той беше, не беше минал на червено, ако беше, нема. Господ казва Словото Божие. Исус казва, нито едно врабченце не пада без знанието на Бога. Нито едно врабче няма да падне. А тия събития стават, защото трябва да се изпълнят писанията. Идва времето на изпълнението на писанието и това е последно време и ние трябва да се подготвим. Така че в тия дни на благодаря на Бога, имах много добри такива в тия молитвени сега също за брат Панталей имах така големо присъствие и помазание, когато се помолих за крака му и вярвам, че е по-добре. Какво става с десния крак? Свиваш ли го? Благодаря. Не смееш да кажеш, да не чуе дявол. На моменти, нали... Ама по-добре ли си, бе, брате? Можах да греба. А? Можах да отида на... да възобновя... На тренировка. Тренировка направих на гребен тренажор. Да, а оттам ли си по-добре от тренировката? Краката. Но иначе, нали... Има какво да се възстановява. Да. Брат Панчо, извинявай, ти си, не си от черва вярваш. Благодаря на Бога, че съм по-добре. Амин. Че можах да отида и на тренировка. Че мога да ходя. Защото ти ми каза, че
по-равно можеш да спа, не можеш да си изправиш крака. Сега ходиш ли? Сега ходиш. Сега, брат Мирослав е по-добре, но той пък е получил нещо така, че десния крак не може да го изправи. Като го свие така и не може да го изправи. Да се молим, да може да си изправи крака, десния крак и не може да го прибере при другия крак. Да се молим Господ да го докосне и да го изцели и да го благослови. Молете се, много е важно да се молиме, брати и сестри, защото виждате какво става около нас. Тук една сестра ми е пратила едно стихотворение, а някой да го прочете, кой вижда, не иска да го... А, има видение, о, извиняй, брате. Да, казвай. За Стара Загора спомена, не повърхам, чакай да ги Петя, Петя. Проблема не знам какъв беше, Стара Загора... Гърбначен стоп. Една бяла топка, аз помисли, че е глобус, ама една бяла топка, така виждам, така идва. Ами, бял дух, това е некъв дух. Та бяла топка. Сестра Нева на брат Пламен, съпругата, чух една дума, окулт. Коя? Дума чух, окулт. Ама за кой? За сестра Нева на брат Пламен, съпругата. Дали е окулт, не знам сега. Ние намерихме там една книга. Каква беше, Димчо? Какви книги намерихме? Еми, той е... Дето е написал това... Как се казваше? Шифъра на Леонардо и още някаква друга. Дан Браун. Дан Браун. Дан Браун. Ема не може... И... Брат Димо, че му каза да е, изсвърли тия книги. Не, не, жената вика, моля ти, стой, жената ще стане война, вика тук. Не можем ние да ви накараме на сила да си очистите домовете. Не можем, брате и сестри, но ви казваме, когато има една такава книга, която е мерзост пред Господа, не може да влезе ангела в този дом. Там смърди. Този дом вони. Хула против Господ Исус Христос. Гнусни измислици против Господ Исус Христос. И тази книга на почет в домовете на християни. Давай на там. Мартин Димитров. Резачка. В момента ви да предлагат ни такива електрически, зелени резачки. Верижен трион, ама електрически. Е така семерна, така една резачка. Ще тя реже дърво. Бъде отрежено нещо. За Димитровград не разбрах, сестра ли беше брат, беше сестра. За нейните. Сестра. Мерна се една елха с петулъчка отгоре. Ами, тя твърди, че нема такова нещо, ама ето пак има нещо такова. То не може да се скриеме. Не може да скриеме, сега поне съм подгледен на тая книга, която четах от Свети Иван Кронштадтски. Той вижда идването на 17-та година, нали, петолъчката, как ще дойде хора с петолъчки, ще потечат ръки от кръв, нали, революцията. Но вижда и още една звезда, без да казва, че е петолъчка. И тая звезда се намира в Йерусалим, в храм на над престола на Антихриста. Знаете ли коя е тази звезда? Шестолъчната звезда. Боже. Звездата на Израел. Звездата на Рамфан, за която Бог ги изобличава в Библия. И сега гледах едно предаване на... Вярвам, че не го разбират, не знаят. Благовест Бели, някаква църква и место Исус, 600 грама. Еврейската звезда. Еврейската звезда. А видях, че те е ромска църква, е, но не вярвам да са евреи, ali, тия роми там. Но от незнание се прави. Когато откриваха на
Той е Мадрид, ама до Мадрид там тая Божия църква, българското знаме, еврейското знаме, еврейската звезда и американското знаме. И влиза брат Пламен и каза, няма никаква сила нито в имената ви, нито в знамената ви. Не може ми, братя и сестри, ще уважаваме всеки човек. Най-пропадналият човек заслужава уважение. Най-пропадналият уважение, защото е създаден по Божия образ и подобие. Но не може да се кланяме нито на американското знаме, нито на руското, нито на китайското. Ние си имаме знаме, бело, зелено и червено, но и на него не трябва да се кланяме. Защото на знамето ли се кланяме? На кой трябва да се кланяме? На Бог, на Божия дух, на Божието знаме. Кое е Божието знаме? Христовия кръст, смъртта на Исус, кръвта на Исус. Давай на там. За сестра Боряна, чуваме една дума, непослушание. Боряна да ме чуе, защото тя замина за Уганда и се е върнала от Уганда. Ясно, може да ни харесва там. Не е лесно. Знаеме, че там гладуват, деца гладуват. Страшна работа е. Нали, аз в Кипър като бех, вика в Африка, деца умират от глад. Деца умират от глад. Ще правят някоя църква християнска, Мозамбик, знам, че ще правят. Давай на там, брат. И последно, към края на молитвата пак се моли за наркозависим. Кой? Наркозависим. Името забрави. Само. А за една жена. Вижда за, само за момент, за секунда, мрачно небе, един реактивен самолет и чувам въздушна битка. Битката е въздушна с наркозависимите. Не дейте да ги съдите, няма да ги съдиме, но нещата са сериозни. Казвай, пан, ако имаш нещо. За мисионерите аз имах преди един или два пъти една битка между две войски. Две войски се дуелираха и се биеха за мисионерите. Много е трудно. Много е трудно. Там има един филм. Пастир с автомати беше американски. Проповедник с картечница. Проповедник с картечница. Проповедник с автомат. Един картечница. И той отива там с картечница. Изпращат храни и разни банди избиват тия хората от екипа, взимат храната и после я продават на базутолни цени. И тогава това пастир взима една картечница, занася храната, ми у ние пристигат и той с картечницата и се надига вой в Америка, къв пастирци, къв убийци и така нататък. Но духовна война е. Преди всичко е война и ние да се молим за тия умиращи деца по Африка. Е, да се молим и за българските деца. Казвай, Патош Павлов. Освен това, в Израел 19-та година бяха сложили на храма Рождество Христово до кръста като лъчка. Тая година, като в миналата година накрая, като бях в Израел, пълно с петолъчки. Както и 19-та година, също имаше сумати петулъчки. Просто украсът им там е петулъчки, пълно с петулъчки. По време на молитвата имам едно видение, един барабанчик, който барабани, ми се казва молитва, молитва, молитва за болести, за грехове, за всичко. Ама голям барабан, като тия за народна музика. Удря, блъска да се чува надалече. Така че молете се, когато се сетите, молете се, за който се сетите, молете се, има страшно много болни хора. И трябва да се молим за тях. Търсете ги, ако имате телефони, питайте ги как са, какво са, помагайте им, защото няма начин. Бог да ви благослови. Една песен. 716. Слава ще пея за Исуса, за любовта му към мене, кара на кръста ме изкупи.
Номер? Номер. Имаме победа, и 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 победа
На дървения кръст, там на Голгофски кръст, предаде сам Исус на Бога своя дух. Жестока безсмъртта, ужасни локите, размишления върху 11 глава от Евангелието според Лука. Когато той беше на едно място и се молеше, след като свърши молитвата, един от неговите ученици му рече: Господи, научи ни да се молим, както и он научи учениците си. А той им рече: когато се молите, казвайте: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. На същия ни хляб давай ни всеки ден. И прости нам греховете ни,
защото и сами ние прощаваме на всеки наш дължник. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. И каза им, да речем, че някой от вас има приятел и отива при него посред нощ и му казва, приятелю, дай ми на заем 3 хляба, защото един приятел ми дойде от път и нямам какво да му сложа. А он отвътре му отговори и казва, не ме безпокои, вратата са вече заключени, а децата ми с мене са в леглото, не мога да стана и да ти дам. Казвам ви, ако и да не стане оне и не ви даде за това, че му е приятел, но поради неговата безочливост ще стане и ще му даде колкото иска. И аз ви казвам, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава, който търси, намира и на того, който хлопа, ще се отвори. И кой баща от вас, ако син му поиска хляб, ще му даде камък или ако поиска риба, ще му даде змия вместо риба, или ако поиска яйце, ще му даде скорпия и тъй. Ако вие, бидейки лукави, умеете да давате добри деяния на чедата си, колко повече Отец Небесен ще даде Дух Свети на ония, които му искат. Веднъж той изгони един бяс, който беше ням, и когато бесът излезе, немият проговори и народът се чудеше, а някои от тях казаха, той изгонва бесовете чрез Велзевула, бесовския княз, а други, изкушавайки го, искаха горличба от небето. Но той, като им знаеше помислите, рече им, всяко царство разделено на части една против друга запустява и том разделен на части една против друга пропада. А ако пък и сатаната се е разделил сам против себе си, как ще устои царството му? Понеже казвате, че аз чрез Велзевула изгонвам бесовете. И ако аз чрез Велзевула изгонвам бесовете, синовете ви чрез кого ги изгонват, затова те ще ви бъдат съди. Ако пък аз с пръста Божия изгонвам бесовете, то значи дошло е до вас Царството Божие. Когато силният отбраня с оръжие своя дом, тогава имотът му е в безопасност. Когато пък някой по-силен от него го нападне и го победи, взима всичкото му оръжие, на което той се е надявал и разделя плячката му. И разделя. Който не е с мене, той е против мене. И който не събира с мене, той разпилява. Когато нечистия дух излезе от човека, минава през безводни места, търсейки покой, като не намира, казва, ще се върна в къщата си, отдето излязе. И като дойде, намира пометена и наредена. Тогава отива и довежда други 7 духа, по-зли от себе си, и като влязат, живеят там. И последното състояние на оня човек става по-лошо от първото. И когато той говореше това, една жена издигна глас от народа и му рече, блаженна е отровата, която те е носила, и гърдите, от които си сукал. А той рече, да, но блажени са и тия, които слушат Словото Божие и го пазят. До тук. Тук в тези библии протестантски това да го няма. В някои библии това да го няма. Това е направено в протестантските библии, за да Дева Мария да не е блажена. Вие вярвате ли ми това? Че Дева Мария не е блажена. Кво да ги правиш? Нека пишат какво си искат, но
Не е блажена тая, която го е носила в утробата си и тая, която го е кърмила. Тя не е блажена. А другите, професорите, книжниците и фарисеите, те са блажени. Нали ми каза, кои са блажени? Това, което ми се откри този месец. Най-блаженни в небето са монасите и монахините. На първо место са при Бога. После са Били Грейм, великите евангелизатори, големите евангелизатори, Муди и други. А там са горе тия, които са се измирявали. Верно ли е това? Какво казва Исус? Блаженни великите, така ли казва Господ? Блаженни нишите, блаженни нишите по дух. Те са блажени. Не се старайте да бъдете велики. Не има нужда да сме велики. И когато казва, извършите всичките тия велики чудеса, изцелите болни, възкресите мъртви, какво да кажете? Ние сме великите евангелизатори. Какво трябва да кажем? Ние сме едни негодни слуги на Господ. Направихме това, което трябваше да направим. Чули ли сте го, брати и сестри, това нещо? Некой пастир, некой евангелизатор да е казал, ние сме, аз съм един негоден служа на Господ. Перчи ми се, както казваше брат Димитър Куличев, перчи ми се и после чуди вече да ни върви. Не може да се перчи ми и да ни върви. Трябва да си смирявам. Трябва да се навеждам. Бог се противи на гордели. Бог дава благодатта си. И така, казах ви, че на мене много ми харесва думата татко. Место Отче наш. И напоследък така започнах да се моля Татко наш. И го чувствам по-близко. Защото от дете съм учен, като малко дете, така да се моля. Татко наш, който си на небесата, да си свети името ти, да дойде цар. Не ви го казвам като задължение, опитайте го. Аз така го усетих, че почувствах Бог Отец по-близко до себе си, като го казвам Татко наш. Димитър Колич се молеше с Баща наш. Баща наш, не знам дали помните, Баща наш небесен. Аз съм запомнил, че така се молиш. Нема да разглеждаме тая молитва, тя е ясна, нема какво да я да говорим, но само това имам да кажа, дали изпълняваме, дали се съобразяваме с това. И прости ни дълговете, както и ние прощаваме. Прощаваме. Ама той не заслужава. А ти заслужаваш ли? Аз заслужавам ли? Аз заслужавам ли да ми се прости? Или заслужавам бой? Когато направя някоя мизерия на некого или нещо, обида некоя и нарана некого. Обаче, трябва да го помним това. Да прощаваме от сърце. И тъй като сега ще имаме Господна вечера и аз моля всички, които съм наскърбил, обидил, наранил, обвинил или нещо съм съгрешил, каквото е да ми простите. Аз прощавам на всички човеци, на всички, които са ме клепали, които са ме отдумвали, които са съчинявали лъжи, измами против мене, които са ме хулили, аз им прощавам. Но за някои от тия, които им прощавам, Господ ми каза, ти им прощаваш, но аз няма да им прощавам. Ти им прощаваш и казваш, те не знаят какво говорят, но аз няма да им проща, защото те знаят какво говорят. А това стана, когато на 26 април 1981 година, разпет и петък, бех събуден от една чудна музика, от една чудна песен, която се изпълняваше на руски език. И Святия Дух ми заговори и казва, чуваш ли твоите братя в Русия и Украина, как ме славят цяла нощ, а вие
българите говорите против руснаците и украинците и цяла нощ спите. Станете и се молете за украинците и за руснаците. 26 април 1981 година записал съм го във втората книга и Царение чрез вяра в Бога. И аз отидох на Бачо Киро и разказах това, което на вас разказвам. А те се изсмяха и ми, ха! Ние оправяме България, сега ще се молим за Русия и Украина. Тие са комунисти там, кой се молим за те? И аз имах, тогава бех още младеж, това правим сме това, кое е било 81-а, колко години от тогава, 40 имали и отгоре. Абе, добре бе, и комунисти да са, и комунисти да са, какво пречи да се молим за тех? Ми те са врагове на църквата, ме нали Исус казва да се молим за враговете. И тогава един от тях, с малко прошарена попела коса, аз слизах там по стълбите, като слизах по стълбите, той ме посочи вика. Не му вярвайте на тоя, той е болшевишко, как ме нарича? Куче да не. Болшевишки агент, комунистическо куче. Имаше един брат Трайчо, извикал, да се покаеш, това е брат Петър, бе, какви глупости говориш, бе? И тогава тръгна за брат Петър, че брат Петър е болшевишки агент и мошенник и шарлатанин. И тия думи ми ги каза главния вербовчик в Държавна сигурност за нас, вие с Куличев сте мошеници и шарлатани. А аз го попитах, има ли такова безкорисно мошенничество. Той вика, какво искаш да кажеш? Ами, мошениците какво правят? Нещо правят да направят някаква далавера. А безкорисно мошенничество има ли? Ние с Димитър Куличев проповядваме без пари. Ние не сме платени. Ние го сложиме на Бога без да ни се плаща. Това мошенничество ли? Шарлатанство ли? И тогава дойде един брат, Христо го познава, негов колега, каза, брат Петре, в двете сестрински служби на 50-ната църква, на Зъбчето и на Бачо Киро, сестрите предупредиха сестрите да внимават, да се пазват от Петър Велев, защото той е мошенник и шарлатанин, маняк, и да се пазат, да си пазат дъщерите, защото той тръгвал с една, зарязвал е, после с друга тръгвал, зарязвал е и така нататък. Брат Игнат. И като ми каза това брат Игнат, аз се молих и казах, Господи, моля ти се, прости им на тия сестри. Аз ги уважавах. И Мария Анчева, и Зина Бранкова, почита ги, обежава ги. Но, какво се случи? Прости им, защото те не знаят какво говорят, не знаят какво правят. А те бяха се амбицирали, защото тук започнаха да идват много хора от 50-та на църква, които бяха болни. Ние с Куличев се молиме. Той салон беше и другите помещения, и всичко това беше пълно с народ. И тогава сънувах сън, че съм на спирката на окръжна болница, чакам автобуса и от небето слизат два ангела, грамадни ангели, облечени в бели кожуси с автомати. Дойдоха при мен, един от тук, един от тук. И един ми казва, ела с нас. Защото те вика освободителя на духовните роби. И аз тръгнах и в сън става много бързо и изведнъж се намерих в някакъв храм, от алтара излезна в такива
одежди, свещеник, дойде при мене и каза: ти им прощаваш, но аз няма да им проста, защото те знаят какво говорят и знаят какво правят. Милите две сестри, съжалявам, се разболяха от рак. Цяла България, 50 евангелски църкви се молихме за тях. И аз се молих за изцелението в Швеция, в Америка, обаче Бог не ги изцели. Кои бяха тия двама ангели? Ангела на Украина и ангела на Русия. Ела, викате освободителя на робите. Нема да се молиме за тия комунисти. Нема да се молиме за Русия. Нема да се молиме за Украина. Ако искате, се молете. Аз обаче ще се моля. Защото Господ каза: молете се. Молете се. Молете се. И ви съветвам, намерете си тая брошурка, тая малка книжка от този Иван Николов, Свети Иван Кръщатски, видението на Свети Иван Кръщатски, какво става в Русия. И какво има да става. Колко кръв ще се пролее. А ние да не се молим. Защо? Защо да не се молим? А тия там са мои братя. 67-ма година бех командирован в Одеса. И там в някакви колхози, някакви електрокари. И в град Одеса беше някакъв празник и влезнах в един православен храм, в една църква. До вратата беше пълно, до вратата, и всички мъже и жени беха на колене. Всички беха на колене. И всички жени беха с забратки в Одеса. Какви са тия хора? Това са мои брата и сестри, бе, брат. Това са наши брата и сестри, бе. Защо да не се молиме за тях? Бе, те са комунисти. Ма не са комунисти, бе. Абе, християни са, бе. Християни са. И затова, каквото ние желаеме на другите, Господ го дава на нас. Затова, моля ви се, продължавайте и нека да се молиме да спре това безумие в Украина. Загиват деца, жени, ама тия са фашисти, ония са комунисти. Абе, тия деца фашисти ли са, бе? Тия майки, тия старци комунисти ли са, бе? И така, само това искам да ви кажа, защото ако ние не прощаваме и ако имаме ние такива нагласи да чакаме Господ това да удари, он да удари, може вместо тях нас да ни удари. И така, каквото желаеме на враговете си, може да дойде върху нас. По-надолу Исус казва да се молиме и дава един пример за един човек, който му е досъл гостенин, и той е гостенин, а той няма хляб, как да го посрещне. Да бъдем настоятелни в молите. Да настояваме, не е срамота, да настояваме един път, два пъти, три пъти. Да не си въобразяваме, че някой казва: умръзнах му на Господ с моите молите. Няма да му умърнеш. Бог иска да общува с нас. Е, най-хубавото е, аз си спомням, че имаше моменти в моя живот, когато сега, нали, всеки човек има един непроизносим монолог или в мислите си. Но имаше един момент, когато този монолог или диалог в мислите ми беше аз и Господ. Аз си говорих с Господ непрестанно. Хода в трамвая си: Господи, това направи, това, ето това, тая женица, Господи, помогни, това, това, това. И тогава ставаха много чудеса в моя живот. Аз не се молих за изцеление, а само казвах: изцери този човек, Господи, и то оздравяваш. И тогава баба Мара ми викаше: ти си галеното дете на Бога, вика. Ти си галеното дете на Бога. И сега той ти дава много такива така, за да те затвърди, за да те утвърди, да му вярваш, да му имаш доверие. Това беше един момент, когато си говорех с Господ. Говорех си с Господ.
Но имах една глупост. Един ден казах: Господи, моля ти се за всяка грешна дума и грешна мисъл, днес искам да ме наказваш. Вечерта се прибрах вкъщи и целия в рани. Знаете ли колко сме грешни? В мислите, ето тук. Помисля нещо за некой и пъркне ключа, дърпам да стегам неква гайка и праз, удари ме през ръцете или по главата, целия век в рани. Удара си коляното. Помисля нещо лошо. Айде да опитаме утре да си наблюдаваме мислите. Какво мислиме? Какво мислим? Какви са мислите? И какво пълниме? С какво пълним сърцата си? И така да бъдем настоятелни. И тук ще ми се разсърдат братята конгрешани, братята баптисти, като им казвам, че те като че ли не са чели този стих. Като че ли не са чели този стих. И кой баща от вас, ако син му поиска хляб, ще му даде камък. Или ако му поиска риба, ще му даде змия вместо риба. Или ако му поиска яйце, ще му даде скорпия. И тъй, ако вие, бидайки лукави, умеете да давате добри деяния на чедата си, колко повече Отец Небесен ще даде Дух Свети и на ония, които му искат. Амин. Братята и сестрите от Баптистката църква го прескачат това пасаж. Те не искат да им даде Господ Святия Дух. Аз съм говорил с тях и те казват: ако иска Господ да ми даде, ако иска да не ми дава. Но аз не смея да искам кръщение Святия Дух, защото може да ми даде нечист дух. Абе, вие Исус за такъв ли го мислите? Исус нечисти духове ли раздава? Нечисти духове ли раздава Исус? Не. Страх ни. Страх ни е. И по-надолу четем. Веднъж той изгони един бяс, който беше ням, и когато бесът излезна, Немия проговори и народът се чудеше. А някой от тях казах: той изгонва бесовския, бесовете чрез Веелзевула, бесовския княз. Когато Господ ме призова да проповядвам, единственият пастир, който ми подаде ръка, беше Димитър Количев. Всички други се настройка срещу мен. Той си е въобразил нещо, че Бог го употребява. Той си е въобразил нещо. А Димитър Количев подаде ръка, покани ме, тръгнахме с него в Якоруда, в Ягодово, в Самоков, в тия села и градове, в Разлог, на други места, и ми даваше на мен аз да проповядвам. И след като обиколихме така доста места, се разбрахме с ръководството на Конгрешанската църква да проповядвам в Самоков. И започнах да проповядвам в Самоков. Там в Самоков идваше едно момченце, Иво, на 7-8 години, който седаше с баба си на първия ред, но то беше нямо, не можеше да говори. И ние се молехме за него, молехме се за Иво. Един ден аз като слезнах от Амона, той ме пресрещна на пътеката и ме прегърна. Прегърна ми и ме гледа и така сини очички. И аз го попитах: Иво, обичаш ли Исус? И той извика със всичка сила: да! И проговори: нито съм полагал ръце, нито съм гонил духове. На следващото събрание, когато трябваше да отида, той не е виновен, брат Митко Шишков дойде от дома и каза: духовния съвет решиха, повече ти в Самоков няма да проповядваш. Но няма да проповядваш и в 50-ната и Божия църква. Нито православната църква. А, викам, тук духовния съвет да има много здраве. Аз ще се покоря на Божието Слово.
Божието Слово казва, ако те поканат да вървиш една миля, ти върви две. И ако 50-ната църква ме покани да проповядам, аз ще отида един път, аз ще отида два пъти. И ако Божия църква ме поканат един път, аз ще трябва да отида два пъти. И наистина, веднага след, като разбраха, нали, че са ми забранени да хода в Самоков конгрешанската църква, Костадин Бранков дойде от дома и ме покани аз да проповядвам в Самоков в 50-та църква. И разбира се, се съгласих. Но тук ме извикаха конгрешанската църква и не му се сърда, не го обвинявам, но така са научени хората. Събрах се духовния съвет и брат Христо Количев казва: брат Петре, имаме към тебе един въпрос. Ти говориш ли на непознати езици? Викам, да, говоря. Той вика, много съжаляваме. Много съжалявам. Ма защо съжалявате, бе? Представете си, сега идва тук апостол Павел и аз го питам. Апостол Павле, абе ти говориш ли на непознати езици? И той каза, ами повече от всички вас говоря на непознати езици. Но предпочитам да кажа 5 думи на разбран език, отколкото 1000 думи на неразбран език, който никой не ме разбира. Защото когато човек говори на непознат език, той говори неговия дух, говори тайни на Бога. Говори тайни на Бога и никой не го разбира. И сега слушам ги тия братя баптисти, които проповядват, нали, от време на време, там при Белех ги пуска много често. Който говори на непознат език, този език трябва да бъде разбираем. Народа да го разбира. Ама апостол казва, че е неразбираем. Апостол Павел казва, който говори на непознат език, говори тайни, неговия дух говори тайни на Бога. И така започнах да хода в 50-ната църква. Имаше едно момиче, което беше сляпо. То беше ослепяло, защото майка му беше го прокляла нещо. Да ослепееш, вижте, не се шегува Словото Божие. Страшна е майчина клетва. Страшна е майчината. В Батистската църква имаше една жена сляпа, също майка я е прокляла да ослепе и тя ослепяла. Ели, не знам да не беше баща и при баптистите. Баща й. Защото той казал на погребението ми да дойдеш сляпа. И тя е виждала, докато той е починал. И в момента, когато той умира, тя ослепява. И ходиха да се молят за нея. Посетих семейството на това семейство на Сашка, сляпата, и се къде работите? В вилата на ВВС. И в момента, когато казва вилата на ВВС, аз виждам една касета с луканки. И казвам, а там леците в разкладката има ли луканки? Ама има, ама не ядат. Защо? Ами защото ние с домакинката продаваме луканките и си делиме парите. Ами викам, искаш ли да прогледна Сашка? Ами вика, искам, ама ако аз се откажа да продавам луканките, домакинката може да ме изпади. Викам, ами трябва да избереш или луканките, или зрението на Сашка. И тя казва, ами ще й кажа да видим какво ще стане. И домакинка, а, нямаш проблеми, няма проблеми. Аз си намеря друг човек. Спре да краде луканки. И сега се кажете, ама кражбата не е толкова голем, нали, тя е ослепяла, защото я е прокляла майка. А греха. И ние се молехме за Сашка да прогледа.
Не съм полагал ръце върху Сашка, не съм гонил сляп дух и така нататък. Но се молехме на всеко събрание. В понеделник ние събирахме у нас, идваше и брат Пламен. И брат Пламен имаше видение. Сашка ще прогледа, но ще вижда черно-бел. Ще вижда черно-бел. И тогава, един ден аз както си говорех, не по време на молитва, а както проповядвах, Сашка беше на средата, скучи и каза, виждам, виждам из прозорът. Един стол, два стола, три стола, до улицата има три стола. И ние се зарадвахме, разбирахте. Понеже си спомних видението на брат Пламен, я попиташ, виждаш ли цветовете? Не, виждам само черно и бяло. Но един ден, както пак проповядваше Бранков, тя става и изведнъж казва, връзката на брат Бранков е червено и синьо. И почна да вижда червено и синьо. И след тази история ми казаха от 50-та на църква, повече няма да ходиш в Самоков да проповядваш. Защо бе, братя? Какво съм направил? Какво съм сгрешил? Ами казал си, че майката на Исус била Света Богородица. Ау! Колко съм сгрешил! И искате сега да кажа, че не е Света Богородица. Така ли? И не е Света Богородица, тя не е родила Бог. И тя не е родила Бог, а Исус какъв е, бе, хора? Исус Христос какъв е? Той е Бог, ама и човек. Тя е родила човека Исус, а не Бога Христос. Добре, викам. Нема да хода и в Перицятната църква. Чуха за това Божия църква, ромите ме покариха. Заповадай на нашето събрание. И там се наредили много болни, но първо мъжете една редица да се моля за тек и казваме, бе, братя, какви кавалери сте вие, бе, пуснете сестрите напред първо за тек, бе. Не, пред Бога мъжете се по-прави. Жените е назад. При ромите е така. И понеже тук някой брат щел да се жени за ромка, да знае, че той ще бъде на по-голема почет. Но какво исках да ви кажа за тия, ще се отклона малко, защото се подсещам с тия женитби, понеже се злоупотребявам по някой път, нали, че аз съм учил хората, вярващите момчета, да се оженят за невярващи момичета, та тия момичета да повярват. И вярващите момичета да се оженят за невярващи момчета и така да се спаси една душа. Но аз си спомням, брат Русинов на времето разказваше един случай. Един брат имал много красива дъщеря, тя имала много кандидати. Един от тях дошъл да я иска и той вземал един лист, един молив и казал, брате, имам да ти задам няколко въпроса, преди да се съгласа да дам ръката на моята дъщеря на теб. Имаш ли апартамент? И той казал да. И бащата написал нула. Имаш ли хубава кола? Да. Нула. Имаш ли вила? Да. Нула. Какво образование? Две. Едно светско и едно богословско. Две нули. Вярваш ли, че Исус ще дойде и ще съди живи и мъртви, ще съди мен, ще съди теб и ще съди дъщеря. Е, чак толкова. Ние сме християни и Господ нас няма да ни съди. Той ще съди света. И той написал отпред още една нула. И казал, не мога да ти дам дъщеря. Ако ти не имаш страх от Бога,
каквото и да имаш, каквито и образование да имаш, нищо не струваш. Извинявай. Идва друг брат. Имаш ли апартамент? Нямам. Нула. Имаш ли вила? Нямам. Нула. Имаш ли хубава кола? Нямам. Нула. Имаш ли образование? Средно образование. Нула. Вярваш ли, че Исус ще дойде и ще съди живи и мъртви? И аз, дъщеря ми и ти ще бъдем изправени пред страшния Божий съд. Вярвам бе, брат. Как да не вярвам бе? Тогава Исус ще дойде, ние го чакаме. Написал отпред пред нулата единица и казал: ето ръката на дъщеря ми, ако тя те харесва, твоя е. Апартамента ще го направим, братко. Аз, родителите, твоите родители, родителите на женати, ще направим апартамент. Ще купим и кола, бе. Ама душите ви не можем да ви спасим. Душите ви не можем да ви спасим. И понеже ме питате, и по телефона ме питате, моята дъщеря има един приятел, но той не вярва, ама може да се... Абе, сестро, колко пъти говорим с тия работи? Това са два свята, бе. Абе, това са два свята, ще берете ядове. Ама той има това, има онова, има, ама това всичко... Нема да има това, има онова. Роса отида в Швеция. Една сестра се ожени в Швеция. Отиде и на гости. И сестра Роса казала: ама сестро бе, ама ти си много щастлива бе, ама ти живееш в дворец бе. Дворец. А ти казала: сестра Роса, аз живея в един много луксозен затвор. Аз живея в един много луксозен затвор. Всичко това, тия красотия, тия скъпоти, нищо не ме интересува. Така че, родители, внимавайте и не говорете от мое име. Брат Пешо каза, че тя ще повярва. Брат Пешо каза, че той ще повярва. Не съм казал такова нещо. Може да повярва. Аз съм свидетел. В Баптистката църква имаше едно семейство, където един брат се ожени за невярващо момиче. 30 години този човек се моли за жена му да повярва. И накрая, след 30 години, тя повярва. Имаха две момиченца. И тя и дъщерите и станаха огън, благовестителки. Така говореха за Господ. Но представяте ли си това човек, търпението му 30 години се моли за тая... Не. Така че, моля ви се, младежи, внимавайте. Това са два свята. Аз съм съгласен да направиш такова геройство, нали? Да се спаси една душа, ама да не стане така, че вместо да спаси една душа, да загинат две. И така ние се молим за този брат, дето, тия братя, дето искат да се оженят. Но ето, Александър и Ани се оженаха, той вярваш, тя вярваща. И минаха един курс тук на обучение. Брат Благодец вика, много са послушни, учат си уроците, съгласни са с това, което им говоря, и ще бъдат едно прекрасно семейство. Така, до къде стигнахме? За няма я. Така че ако ви се случи нещо, такова некой няма да проговори, не се чудете, че едни хора ще се радват, а други ще злобеят. Защо злобеете сега, като е по това момче е проговорило, бе, хора? Защо, бе? Защо?
негодувате, че това момиче прогледа, бе, сляпо момиче прогледа и вместо да се радвате. Защо е така? Защото има духове на злобата, които воюват срещу нас. И не трябва да се очудваме, защо е така. И Исус отговаря тук за злия дух, като излезе от човека, отива в безводни пусти места и се връща. И това съм го видял много пъти. За съжаление. Много хора, които получиха божествени царения, не можаха да ги опазят. Павлина Барковска, чудесно изцеление. Болно от рак на гениталите с разсейки, метастази по всички вътрешни органи. Черния дроб, жълчката, бъбриците, цялата беше пожълтяла, бялото на очите беше жълто. Аз знаех, Господ беше решил да я изцери. Имах един сън, че влизам в нейния дом и носа един меч срещу мен. Се затича един биволски бик и аз си справих меч така, той го си зави тук на това и си строполи. И когато отидах и се помолих, казах честито изцерение и стана чудесно изцерение. В изцерение чрез вяра Бога има описан този случай, но 2 години. След това чудесно изцерение, аз се върна на работното място, с брат Пламен работеха конструктори. И Пламен я чува да разказва бичове против Бога. И извикал, Павлина! Обаче тя продължава. На другия ден болестта се върна. И аз си мисля, абе, нали го убих тоя бик? Какво стана? Възкръсна ли? И аз се питам, абе, когато Пламен ти викна, Павлина, ти защо не млъкна, бе? Не можех. Не можех. И затова Исус казва на онзи от 38 години болния. Иди си и не съгрешавай вече, да не те сполети нещо по-лошо. Защото и слушам проповедници и казват, Бог изцелява безусловно, Бог ни праща болести да ни усъвършенства, Бог ни плаща болести да ни смирява. А какво казва Исус? Иди си. Не казва, иди си, няма вече да те усъвършенствам, а иди си и не съгрешавай вече. За да не те сполети нещо. Отива в безводни, пусти места и се връща. И ако и намери къщата, намери изцеление човек, че е хули Бога, тая къща е отворена врата за бесовете. Идват 7 позли и я унищожиха. За 2 дена я унищили. Аз се молих за нея, Господ ми каза да направя едно обещание. Тя каза, не мога да го направя, развика се, разпищя се, закараха Пирогов, сутринта почина. Същото нещо съм видял с на генерал Шипков, понеже там един 50-тен пастир е казал, че е на при Петър Велев си събира утайката ли, какво беше? Значи ние тук сме утайката. Обаче при Петър Велев дойде една жена и ме помоли да отида да се помоля за доктор Шипкова, жената на генерал Шипков, който по това време командваше ракетни войски в България. И аз питам, той е пастир, генерал Шипков утайката ли? Доктор Шипкова утайка ли? Отайка ли? И Бог я изцери от рак на белето. 10 години беше съвършено здрав. Лекарите я срещат от правителствената болница и казват, стават и чудеса. Ти си едно чудо за нас, лекарите,
нямаше бел дроб и от нов бел дроб. Защо? Защото Бог има резервни части. Същото чудо е и Димитър Шишко, Митко Шишко. Същото. Аз пък за него сънувах сън, че една такава показалка взима едно тяло и го носи при един кош. И там пише резервни части. Резервни човешки части. И Митко Шишков казва: огън се запали в корема ми, аз не имам огън. Даже казано ми беше да не полагам ръце. Така, нагоре дигнах ръце и той вика: огън се запали в коремната ми област и они от вас, които го чухте миналата, по-миналата година на Боли на Ривада, стана и свидетели, 38 години, брат Петър и още един брат дойдоха и Господ ми изцери с едно огнено изцерение. И сега, между другото, Димитър Шишко също е някакъв административен директор на едно училище и то ли от утайката? Питам той пастир там, дето говори глупост. Какви хора изцелява Господ? Всякакви! Всякакви! Един ден ми се позвоне по телефона. Търси ми Петър Велев. Аз съм. Може ли да дойдете в щаба на ВВС под самолета там? Искаме да говорим с вас. Добре, ще дойда. И казвам на колегите: абе, какво ли става тук? Аз не съм вече за да ме взимат запас, защото съм възрастен, вече съм пред пенсия, това още работи. Ама за какво ме търсят, не знам. Седа там под самолета, идва един капитан и казва: вие ли сте Петър? Да. Ама под другия самолет, бе. Ама аз викам, не знам, че има друг. Аз тук има един самолет под него. Стои и чакам. Заповядайте. Отивам в става на ВВС. Идва срещу мене генерал Михо. Заповядайте, приятно ми е. Добре дошли. Какво ще пиете? Уиски? Водка? Викам, аз съм въздържател. Кафе? Викам, едно кафе може. И започнах. Той отиде да прави кафето там в кухнята. И аз започнах да се моля от стол на стол. Господи, в щаба на ВВС да дойдат само вярващи хора. Ако тук седи на този стол някой антихрист, изрите го тук и постави християни. Моля ти се, молих се за тия. И както идея, пихме кафето, той ме попита: ти ли си писал този мирен договор? Аз съм го писал. Аз се намирам на много места в него. Викам, и аз се намирам. И какво трябва да прави? То пише там, да се отричаме, да се каеме и да приемеме Исус Христос за нас личен Господ, Спасител, Освободител и Царител. Добре. Извика шофьора си Паскал, закарай това човек дома и кажи на баща ми и майка ми и на жена ми: каквото каже той човек да се изпълни точно. Точно. Никакви препирни, никакви въпроси. Отима, аз те се строиха, там баща му казва: да коленичим ли? Абе, викам, по-добре да коленичим. Наколеничиха на земята и почнахме по мирния договор. Отричане по мирния договор. А майка му лежи на едно легло с рак на челюста, не може да ходи. Той я е носил на ръце. И след молитвата тази жена стана, отиде в градината, набра един букет от лалета и дзюмбюли и каза на Паскал: занеси ги на генерала и му кажи, че аз съм станала от леглото и аз съм набрала цветята. Върнахме се и той му казва: ма как бе, ма тя не можеше да ходи, бе, ма аз я носих на ръце. Еми сега може да ходи и ще има изненади. Мина известно време, получих една бележка. Брат Петре, молете се във вашето събрание да ме пенсионират. Генерал Михо Михо. И аз предложих
да се молиме в това събрание, обаче се молих така. Господи, ако е за пенсиониране, пенсионирай го това генерал християнин. Ама ако е за повишение, повиши го, Господи. И след една седмица го назначих на началник на генералния щаб. И ще има изненади. И той пастир казва, само утайката ходи при Петър Велев. Така че идват и генерали, идват и комуниочистачи, идват и всякакви хора при нас. Не се срамуваме от това, че ние сме бедни духом, защото наше е Царството Небесно. Амин. Не се срамуваме. Да бъдем жадни и гладни за правдата, защото ще се наситим. В друг превод пише за справедливост. Жадни и гладни за справедливост, защото те ще се наситят. Блаженни гонените заради мен и заради благовестието. Гонени сме и сме блаженни. Радваме се за всяко гонение, защото ще бъдем блажени след всяко гонение, след всяка хула. Блажени сте, когато изговорят каквато и да е лъжа против вас. Каквато и да е лъжа, блажени сте. Защото така говореха за лъже пророците. Когато това Куршумов тук изговори едни клевети против мене, а той ми се обаждал нощно време да се моля за него. Много съм зле, умирам, моли се за мене, моля ти се, нападат ме дяволите, демони, бесове. И сега аз се помолих и казах, Господи, защо го е направил? Защо, Господи? И чух, това пък е за мене блажен, това е блаженство за мене, защото чух тук в сърцето ми един много нежен глас. Ако мене гониха, и вашите гонят. Ако мене оплюха, и вашите оплюват. Ако мене убиха, и вашите убиват. Защото не познаха нито отца, нито мене. Е това изживяване, как ви се струва? За кова ме? За Господ, за Исус. И така, блаженствата. Блаженни сте. Блаженни сте. Когато ви хулят, блаженни сте. И така се стига до блаженството на Дева Мария. Една жена издигна глас от народа и му рече, блажен е отровата, която те е носила, и гърдите, от които си сукал. А той рече, да, но блаженни са и тия, които слушат Словото Божие и го пазят. И нали, брата каза, че в някои библии са махнали да. Значи Дева Мария не е блажена, а само ние сме блажени. Ама какви са тия хора? Имаше конференция, Димчо да ви каже, Азър Басанов и беше къв беха там. На всеки стол на тая голема конференция, не знам каква зала беше, беше написан от големи букви един такъв картон. Или Исус, или Мария. Или Исус, или Мария. Абе, можеш ли да отрежеш Дева Мария от Исус, бе? Та ти, дето си го писал, нечестивицо, по-голем ли си от Дева Мария? Той си е въобразил. Не я искаме, Дева Мария. И така, блажени уния, които слушат Словото, но не само го слушат. Ако и пазя. До тук, ако имате въпроси, казвайте. Ако не ще чета, тук има две бележки, три. Да се помолим за Веселин, който е болен драк. Брата и сестри, да се помолим за една сестра от първа
Евангелска църква Мария, Бог да разреши духовните и проблеми. Мили брата и сестри, помолете се за сестра Мария, за краката има киста. Може би арменката Мария. Да, тя. Да. Добре. За изцеленото на Бойка от настинка грип, за моето пълно изцелени от грип, за други мои нужди, Бог ги да ги разреши. За Мария от Бяла, за вълнота, пълното изцелени. За различните болести и за снабдяване на нуждите от работа и от други нужди за благоденствие от сестра Елия. Добре. Тук има стари бележки, трупани се. Тук има още момент, ето има още бележки, да ги видим. Нищо, те са били минали път сигурно. Да се помоли за Вили Мир, 40 годишен, паднал е по гърб и се ударил в главата, много тежко състояние. Вили Мир. Брата и сестри, моля, помолете се за синовете ми Роган и Петър, Господ да ги пази от зло и за мене, да ме помилва. Благодаря ви, сестра Мария. Брати и сестри в Господа, моля ви да се помолим на Бога за работа на сина ми Десислав. Благодаря. Скъпи брати и сестри, предстои ми операция на щитовидната жлеза. Бог да ми помогне и да ме изцели. Амин. Само че не знаем коя е тая сестра. Тук ли е? Това е било миналия път, сигурно. Абе, тия бележки, добре да си. Няма въпроси. А, за те, помоли се, брат Христо. Аз мисля, че ги има тук. Почти всички казвам, тук. А, да. За, обади се, е сега ми пише, брат Веско, тук ли е? Помоли се. Отче Свети и праведни в името на Господи Исуса Христа те молим за нуждите, Господи, а преди всичко ти си казал да се молим за всички човеци, за цели, които са на вас. И да ти благодарим, Господи, за ти управници. Господи, ние ти благодарим за управници, защото ти си казал да благодарим, но ти не оправдаваме техния начин на управление, Господи. Изпрати страх, Господи, върху тях, Господи, за да почнат да мислят с мисли за небето, не за земята, Господи, представената грамот на родини, ако ни желая да се покажа, че си дал свободна воля на човечите. Подели ни по милост други управници, които имат страх, Господи, милост към сиромасите и ще управляват с мъдрост от небето и правда, Господи, ще раздават правосъдие с истина, справедливост и милосърдие. Милост, Господи, за нас, покаяните, защото си казал, искате и ще взе не само се за Светия Дух, и за всичко останало, Господи. Амин. И сега те молим, Боже, сестра Леонеля между нас има нужда от укрепване на здравето. Сестра Павлина и една друга сестра от София на възраст също. Сестра Здравка, брат Петър, споменам, ги споменаваме за здраве, сили, защита, спасение на домовете ни. За брат Веско, току-що ми е писал, Боже, баща му пак има проблеми, този път със стомаха. Помогли на този дом, Господи, за баща му и за майко му, която е ту здравото болна. За здраве сили и спасение. За брат Петър Чакъров отдавна нямаме новини за него, но те молим за милост, Господи, за тази душа. За сестра Хилда, брат Петър, споменат и знаеш кой е най-добро за нея. За здраве сили, защита и спасение на домът. За сестра Фиданко от Кюстендил, сестра преди време каза, че е много немощна и зле здравословно. Помогни, Господи, и на сестрата. За брат Александър от Горна Оряховица, Господи, за неговото здраве, за защита и изцелението на съпругото му и защита на целия дом. За Светлик Димитър, Господи, Димитър от
Съединените щати, Господи, който има проблеми с службата, Господи, помогни му, защити домът му и му дай необходимото здраве, сили да ти служи, както ти искаш, Господи. За този млад човек, Алеш от Португалия, помогни му, Господи, да не загуби спасението си. Мило за дома на седра Галя Шевченко, сега след като има още един член на семейството, тази дъщеря на нейния съпруг, вероятно първият брак е вързана. Моля те, помогни ти, знаеш как най-добре да помогне, Господи. За брат Петко от Англия не се обаждал, мило за него, за майка му, за сестра му. За брат Милослав ти чуй молитвите, Господи. За сестра Елена от Пловдив, милост, Господи, за тази млада жена, майка на дечица, Господи, не поздрави да погине. И за сестра Здравка, и чу, Господи, но проблемите и здравословните, тя има голямо желание да ти служи и да благовества. Помогни и, Господи. Молиме те също така, подари покаяние на нашия окаян български народ. Освободи България духа на Антихриста и защити беззащитните от силните нечисти и вързани от демона на царуле, където лъжата и грабителството човеци, които ти си ги поставил поради греховете ми. Милост, Господи, за България и български народ. Молиме те, спри войната в Украина. Молиме те да няма война в България. Мира на Израел, мира на Ерусалим. Амин. Амин. Добре, има някой друг нещо, ако има откровение, видение, въпрос, ако не, минаваме към второ чат. Брат Петре, прав е брата, сестра Маргаритка, ти се обаждаше вчера, точно за нея, а не съм я записал в списъка. Да. И сега проходил е, слави Бог, обаче очите, нали, казали ти, почва да не вижда. И мой, ако някой по-млад има да изнесе Господната беза, казах, не мога да обещая, защото не знам как е ситуацията. Но моля ви за сестра. Николай живее до нея, те са познават с Цецката, се познали, тя не знаеше, че Цецка е починала, ама никой го нема. Тука ли? Той може да бъде. Тук е Ники. Ники, покажи се, брат. Ама, тука ли си? Абе, можеш ли до вас живее една сестра Маргаритка да изнесеш Господна? Ама как ще го занесе, нема шишенце? Една чашка чиста, ако има. Неква чашка от кафе, чашка от кафе. Да, чиста. И не ли знаеш там? Ама ти трябва да му дадеш телефона, да и телефона. Ще поправим. И ако има друг някой, да знае, някой, който има проблеми, издирвайте хората. Има пък хора, които, нали, казват, бе, брат Петре, давай ми задачи, нали, давай ми задачи, такива хора да ги намериме, болнички, слабички, да ги посетиме. Това е благоугодно дело. Ще видите как ще се насърчите, когато отидете при един болен човек. И като излезете оттам, вие оздравявате и вие се насърчавате повече от него. Отидете да го насърчите, но, както казваше брат Зарев, не се заседявайте много, защото болните хора не обичат много да им се говори, нали, часове там. Пак някой апостол Павел казва, някой от сестрите, викат много бавриви и така. Та не им досаждаме на болните, но да се посети един болен. Болен бех, не ме посетихте. Ето тая Маргарита сама, няма кой да я погледне, да и си занесе, да я посетиме, ако трябва нещо, да и си купи храна, да ето дават хора. Не работи пералнята, не има проблеми с сина си, просто не я слуша, а има различни такива неща. И добре, брат Христо, айде, къде е брат? Пропуснах само, брат Петре, ако има някое желание да посъщне, поне казах, поставите задачи за посъщение, как се казва това, на затвора, свизане. Ако има желание след да посетим затвора, нека ми се обади след това. Нека после да се обади, добре е да посетите затвора. Ще си да, чуване. Добре. Втората част. И така, брат и сестри, Господ преди да бъде предаден, установи така нареченото Господна вечера, като
пред апостолите се яви да помнят неговата смърт, тук те дойде пак. Той ни каза да помнят неговото възкресение, да помнят неговите чудеса, те се помнят. И те трябва, но преди всичко да помнят неговата смърт. Защото без неговата смърт ние сме загубени. Ние сме живи, имаме тая надежда и превкусваме силата на бъдещия век чрез установеното таинство, наречено Господна вечера Евхаристия. В много църкви се отслужва по различен начин, обаче ние сме убедени в едно и това проповядваме, което казва Господ Исус Христос. Тогава на тайната вечера, който не яде моята плът и който не пие моята кръв, няма тял от мен. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен. И аз ще го възкреся в съдния ден. Амин. И затова ние го правиме с първата увереност, че ядем неговото тяло и пиеме неговата кръв. Има много спорове по този въпрос. Много хора казват, нали още не беше разпънат, как така неговата кръв. Но на тия хора аз задавам въпроса, а когато Мартия Лазар беше от 4 дни в гроба, откъде се взема 5 литра кръв да се напълнат артериите и вените на Лазар? Защо не вярвате, че Бог е мощен и силен да създаде кръв, да създаде плът? Но той не може би да ядеме плътта му и кръвта му, защото такова не е естеството. Има такива случаи, доколкото знам, един монах се е усъмнил и започнал да дъвче месо и се ужасил. Освен това, аз имах едно видение, когато Димитър Количев се молеше за чашата, видях една струйка кръв от небето да влиза в чашата. И вярвам, че това е кръвта на Исус. Че не са символи. А и основателите на протестантството, а протестантите разбира се негодуват и казват, как може да го пием, ние да не сме човекаци. Основателите на протестантството, Цвингли, Мартин Лутер, те заявяват, заедно с това вино аз пия кръвта на Господ Исус Христос. Заедно с този хляб аз ям тялото на Господ Исус Христос. Това вярваме и ние. Така, нека да се помолим. Господи Исусе, идваме при Тебе, знаеме, от опит знаеме, че Ти си тук, Господи. Ти си в това събрание. Ние Те молим сега да минеш от глава на глава и от сърце на сърце, да ни докоснеш, да ни измиеш, да ни очистиш от всеки грах, неправда и беззаконие. От всякаква наследствена обремененост. От всяка клетва и заклинание. Господи, аз вярвам на този сън, че между нас понякога идват двама мъже, които кълнат. И ние Те молим тези мъже да ги докараш до покаяние, да им дадеш. Да им дадеш сили да изповедат и да остават греха си. Защото вярвам на думите Ти, че ги очаква страшно наказание. Също така вярвам, че техните клетви няма да достигнат до никого, защото Ти си казал, както е когато лястовица прелети и хвъркне връбче, така и
незаслужена клетва Бог няма да изпълни. Но те молиме за такива човеци, магиосници, заклинатели, сатанисти, ако има между нас, помогни да намерят живота. Помогни да разберат срещу кого са тръгнали. Помогни да разберат, че са безвъзвратно загубени. Че никой не може и няма как да победи всемогъщия Бог. Благодарим и те, Отче Свети и праведни. Благодарим и ти, Татко Небесен, че изпрати своя син да страда вместо мен, вместо моите брати и сестри, за да можем и ние да живеем. Благодарим и ти за тая надежда, че като затворим очи, ще се намерим и в Твоето присъствие. Да, и за това, докато сме живи, ние ще си спомнем Исус и Христе със Твоята смърт. Молим и ти, помилвай всеки един от нас. Амин. Молим и ти, освети сърцата ни. Амин. Молим и ти, освети умовете ни. Амин. Молим и ти, освети духовете ни. Амин. Молим и ти, Господи, мислите ни да бъдат угодни пред Тебе. Грешни сме. Всеки ден апостол Яков казва, че съгрешаваме. Той, великият апостол Яков, съгрешава. А ние, колко много съгрешаваме. Но ние знаеме и разчитаме, че Ти си много милостив и много жалостив, че Ти сега ще ни помилваш. И затова те молиме да ни измиеш от всяка неправда, от всеки грех, от всяка гордост, от всяко високомерие, от всичко от това, което те оскърбява. И те молиме, Господи, да ни поможеш, да ни откриеш. Ако има в домовете ни неща, предмети, които те оскърбяват, молим и ти помогни да ги свърлим от домовете си. Амин. Да очистим домовете си. Амин. И да направим домовете ни църкви, а душите ни да станат храмове на Святия Дух. Славим и ти и те величаваме, Свято Тройце. Благодарим и ти, Отче Святи и Праведни. Благодарим и ти, Души Святи и Души на истината. Амин. Благодарим и ти, че си ни помагал да намериме Господ Исус Христос, водил си ни, докато сме го намерили и сега ни помагаш. Благодарим и ти за здравето, за въздуха, за свободата, че можем да се събираме. Благодарим и ти, Господи, за водата, защото има страни, където нямат вода. Има страни, където нямат хляб. Благодарим и ти за храната. Благодарим ти за въздуха, за топлината, за всичко, за всичко ти благодарим. Благослови тези хора, които отвориха този салон, за да се събираме. Благослови ни, Господи, и здрави си да им дай. На сестра Виктория, на сестра Мария, които слугуват тук, на това място. Слава да бъде името ти, Господи, пристъпваме към Тебе, да не ни изгориш. Да не ни отвърлиш. Защото ако вземем да прегледаме живота си, ще видим, че много пъти сме те наскърбявали. Ние те молим да ни помогнеш да простим от сърце на всички човеки, които са ни онеправдали, ограбвали. Молим и ти за президента на България. Молим и ти за министър, председателя и министрите. Молим и ти за полицаите, молим и ти, Господи, за войните, всички, които където работят им помага и дава им сили, здраве и живот. Молим и ти за свещениците, Господи, да проповядват истинското и пълно Христово Евангелие. Молим и ти за пастирите, да ги, Господи, изобличаваш, когато проповядват ереси. Молим и ти за всяка ерес да бъдат спъвани и изобличавани, за да може народа да не се заквасва с пагубни ереси, но да държи чистото и пълно Христово Евангелие. Молим и ти, Господи, и за монасите и монахините, които денем и нощем викат към Тебе. Те също се молят за целия български народ. Молим и ти да им помагаш здраве, да им даваш сили да им здраве, да могат да устоят на обетите, които са дали пред Тебе и когато преминат от тук да светят като светилници в небето. Благодарим и ти
Сега те молиме, Господи, и за войната в Украина. Загиват деца, жени, войници и от едната и от другата страна. Господи, вразуми ги ти управници да седнат на масата и да се разберат като братя и да спрат, както каза покойния Горбачов, това безумие. Да спрат това безумие, да не се избиват брати и сестри. Молим и те да спре и войната между църквите, да спре омразата, Господи. Много хитро действа лукавия и затова те молим да ни помогнеш да не се хващаме на неговите бъдици, да. Едни други да се хулим, едни други да се обвиняваме, едни други да се клеветиме пред Тебе, Господи, помогни ни. Но едни да други да се молим. И сега издигам този хляб пред Тебе, Господи, и те моля да го преосъществиш в Твое тяло. Амин. Как става, не знам, но вярвам, Господи. Аз вярвам, че този хляб става Твое тяло. Амин. И този храм, който ние ще разчупим, е също както Твоето тяло, което беше разчупено на Голгота за мнозина. И този хляб ще бъде разчупен за мнозина, които присъстват на това място. И които не присъстват, и им бъде занесен от този хляб да ядат Твоето тяло. Амин. И нека това, този хляб да даде сили, амин, духовни първо, а после и физически сили на всеки, който вкуси от този хляб. Амин. Това тяло. И нека Ти, Господи, да влезнеш с този хляб в нашите сърца. Амин. И Ти да направиш сърцата ни обиталища. Амин. Не знаеме как става, как може великият Творец и Господар на Вселената и този, чрез когото всичко е станало, и великият Святи Божи и могъщ Святи Божи Дух да живеят в едно такова мъничко сърце, като човешкото сърце. Но го вярвам, Господи. Вярвам и знам, защото чух гласа Ти от сърцето ми. Ти живееш в сърцата ни, Господи. Амин. И занапред помогни ни. Ти живееш в сърцата ни, докато амин дишаме. Амин. А като си отидем от тая земя, да бъдем с Теб. Амин. Всички, които присъстват на това служение, до един, никой да не отсъства. Амин. От Твоята сватба на вечеря. И там всички заедно да гледаме славата Ти, която Ти е била дадена преди да бъде сътворен света. Помогни ни да устоим до край. Амин. Помогни ни, Господи. Амин. Славиме Те, величаваме Те, кланяме Ти се. Господи Исусе Христе, помилвай ни. Слава да бъде на името Ти. Амин. Амин. Господи Боже, пред Теб заставаме и желаем да Ти благодарим за всичко, което правиш за нас. Че даваш възможност да стигнем до Твоите удивителни тайни. Твоето тяло и Твоята кръв, Господи, които Ти проля и разкъсаха враговете Твоето тяло, но Ти преобърна така събитията, че с Него да ни храниш по чуден Твой начин, Господи, за преход към Твоето царство, за осмислене на Твоите истини, за знание, което никъде другаде не може да намерим. Но ето Ти и чрез Твоето тяло и Твоята чудна кръв, Господи, ни очистваш и освещаваш и ни водиш към спасение. Благодарим Ти, Господи, за всичко това, което направи за нас, за жертвата, която извърши вместо нас, заради нашите грехове. И сега желаем да се съединим с Тебе, Господи, в пълнота и да не допускаме, молим Те, помогни ни, Боже, да не допускаме зло повече в себе си. Молим Те да ни очистиш по Твоя чуден начин,
и да станем непристъпна Твоя крепост, Господи. Амин. Да бъдем такъв дом за Тебе, Боже, в нашите сърца мини, на Отца, на Сина и на удивителния Дух Свети, с който да ни оживотворяваш, Боже, и чудно да ни нахраниш сега. Молим Те, Господи, направи така, че да бъдем непристъпни за всякакви злини, за всякакви чародейства, за всякакви опити да бъдем смутени или пък да се подчиним на вражеско въздействие. Амин. Направи ни непристъпни, Господи, защото знаем, че Ти можеш да запретиш на всеки враг и всеки отмъстител или причинител на зло. В Тебе силата и славата сега и завинаги и във вечни векове. Амин. Амин. Да. Господи, пристъпвам към Твоето тяло да ме не изгориш, защото Ти си огън за недостойните, но изгори в мен всичко това, което е от лукавия. Амин. Но изгори в мен всичко това, което Те оскърбява, Господи. Амин. Взимам тази частица от Твоето тяло със съзнанието, че ям тялото на Господ Исус Христос. И с тази частица Те моля да влезеш в Моето тяло и да го направиш жилище. Благодаря Ти, че ми разрешаваш да ям от тялото на този, чрез когото всичко е сътворено, на този, на когото е дадена всяка власт на небето и земята. Благодаря Ти, Господи. Амин. Слава Те. Амин. Раздайте, брата и сестри. Началник по на хора, псалом на Давида, раб Господен, който произнесе към Господа думите на тая песен, когато Господ го избави от ръцете на всичките му врагове и от ръката на Саула. И той каза: ще те възлюбя, Господи, крепост моя. Господ е моя твърдиня и мое прибежище, мой избавител, мой Бог, моя скала. Нему се уповавам. Той е мой щит, рок на спасението ми и моето убежище. Ще призова достойния за поклонение Господ и ще се избавя от враговете си. Смъртни мъки са ме обхванали и потоци от беззакония са ме заплашили. Вериги адови са ме стегнали и мрежите на смъртта са ме оплели. В утеснението си призовах Господа и към моя Бог. Извиках и Той чу от своя свети черток гласа ми и моят вик стигна до Неговия слух. Потърси се и се разклати земята. Трепнаха и се размърдаха планинските острови, защото се разгневи Бог. Дигна се дим от Неговия гняв и от устата му огън пояждащ. Разпалени въглени се сипеха от него. Наведе той небесата и слезе, и мрак под нозете му. И седна на херовини, полетя и се понесе на ветрени крила. И мрака направи свое покривало, а сянка около себе си. Водния мрак, въздушните облаци. От блясъка бягаха пред него облаците, от облаците му. Град и огнени въглени. Загърмя Господ в небесата и Всевишният издаде своя глас. Град и огнени въглени. Пусна стрелите си и ги пръсна множество мълни и ги разсипа. И явиха се водни извори и се разтвориха основите на Вселената от страшния глас Твой, Господи. Щом духна духът на Твоя гняв,
Той протегна ръка от висините и ме взе и извлече ме из многото води. Избави ме от силния ми враг и от онези, които ме мразеха и бяха по-силни от мене. Деня на моето нещастие те се дигнаха против мене, ала Господ беше моя опора. Изведе ме Той на просторно място и ме избави, защото благоволи към мене. Въздаде ми Господ по моята правда, по чистотата на моите ръце ме възнагради, защото аз пазех Господните пътища и не бях нечестив пред моя Бог. Защото всички Негови заповеди са пред мене и от наредбите Му не отстъпвах. Бях непорочен пред Него и се предпазвах да не съгреша. И въздаде ми Господ по моята правда, по чистотата на ръцете ми и пред Неговите очи. С милостивите ти постъпваш милостиво, с искрен човек искрено, с чист чисто, а с лукав според Неговото лукавство. Защото ти спасяваш угнетените люде, а надменните очи унижаваш. Ти правиш да свети моето светило, Господи. Моят Бог просветлява тъмата ми. С Тебе войска разбивам, с моя Бог на стена възлизам. Бог непорочен е, Неговият път чисто е, Словото на Господа. Той е щит за всички, които се Нему уповават. Защото кой е Бог освен Господа и кой е защита освен нашия Бог? Бог ме препасва със сила и ми приготвя верен път, прави нозете ми като на елен и ме поставя на моите височини. Учи ръцете ми на борба и мишците ми трошат меден лък. Ти си ми дал щита на Твоето спасение. Твоята десница ме поддържа и Твоята милост ме възвеличава. Ти разширяваш крачките ми под мене и нозете ми се не поклащат. Гоня враговете си и ги настигам и се не връщам, докле ги не изтребя. Поразявам ги и те не могат да станат, спадат под нозете ми, защото ти ме препаса със сила за война и повали под нозете ми ония, които въстанаха против мене. Ти обърна към мене тила на враговете ми и аз ще изтребя ония, които ме мразят. Те викат, ала няма кой да ги спаси към Господа. Кой да ги спаси към Господа, викат, ала Той ги не слуша. Разсяват ги като прах пред лицето на вятъра. Тъпче ги като улична кал. Ти ме избави от народния бунт. Постави ме в глава на другородци. Народ, който не познавах, ми служи. Само по слух за мене ми се покоряват другородци. Ми се умилкват. Другородци бледнеят и треперят в своите крепости. Жив Господ и благословен да е моят защитник, да бъде превъзнесен Бог на моето спасение. Бог, който мъсти за мене, който ми покорява народите и който ме избави от враговете ми. Ти ме възвиси над ония, които въстанаха против мене. Амин. И ме отърва от висок човек. Затова ще те славя между другородците и ще възпявам Твоето име, Господи, който величествено спасяваш царя и правиш милост на Твоя помазаник Давида и на потомството му навеки. Амин. 17. Ето, пиши. Чакай. Блажен
Он е човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, и събранието на пресмеятелите не седи, но се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено при потоци води, който дава плода си на времето си, чието лист не повяхва. Във всичко, що може, ще благоспява. Не е така с нечестивите, но те са като плявата, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да стоят в съда, нито грешните в събора на праведните. Защото Господ наблюдава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибел. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помогли ли да бъдем оправдани с вяра в Тебе, Господи, да бъдем между праведните и във всичко, що вършим да благоспяваме. Помогли ли, Боже, да представяме семействата си пред Тебе, Господи, защото си казал, повярвай, Господ Исус Христос, ще се спасиш Ти и дома Ти. Амин. Господи, ние сме повярвалите. Моля Те, изпълни Словото си върху нас и домовете ни. В името на Отца, Сине и Светия Дух. Амин. Амин. Ще благославям Господа във всяко време. Хвалата за Него винаги е в устата ми. С Господа ще се хвали душата ми и ще чуят кротките и ще се развеселят. Величайте Господа с мен и да възхвалим името Му заедно. Подири Господа и Той ме послуша и от всички мои опасности ме избави. Амин. Които обръщаха поглед към Него, просияваха и лицата им няма да се посрамат. Ето, сиромаха викна и Господ чу и го спаси от всичките му беди. Ангелът на Господа застава около ония, които му се боят и ги избавя. Вкусете и ще видите колко благ е Господ. Блажен е човека, който се нему уповава. Господи, благодарим и че Ти проля Твоята кръв на Голгота. Предложиха Ти смирна оцет, за да намалят болките Ти. Но Ти ни прие. Ти искаше да изтърпиш всичко. Заради мен, заради моите брати и сестри, заради това огромно множество спасени души, които никой човек не може да изброи, които апостол Иоанн вижда под престола на Бога. Сега пристъпваме към Твоята кръв. Господи, Ти си огън, който пояжда недостойните. Ние всички сме недостойни. Ако някой каже, че не е съгрешил, той е лъжец. И прави Бога лъжец. А Бог няма да позволи да се свържи името Му с лъжа. И затова ние изповядваме, съгрешихме, Господи. Лоши неща изговорихме при живота си. Лоши неща сме сторили, които си не одобряваш. И затова Те молиме, преобрази ни, Господи. Сега проосъществи това вино в Твоята кръв. Амин. И когато Твоята кръв влезе в нашите вени и артерии, преобрази ни, Господи. Амин. Ние не искаме да грешим. Да, Боже. Ние не искаме да Те оскърбяваме. Да, Боже. Ние не искаме да оскърбяваме братата и сестрите. Да, Боже. Молиме Те, старото естество, в нас да залине и да умре. Амин. Новото естество да се развива. Да, Боже. Молиме Те, Ти живей в нас. Да, Боже. Нека Твоята кръв да изпълни сърцата ни, Господи. Амин. И затова Те молиме. Прости греховете ни. Амин. Очисти ни от всяка неправда. Освободи ни от всяка клетва, прокоба. Амин. Освободи ни от всяка наследствена обременение. Помилвай ни, Господи. Приемаме Те за наш личен Господ и Спасител. Приемаме Те за наш освободител. Приемаме Те за наш универсален лекар. И Те молим, Господи, освободи ни от всяко сатанинско влияние. Амин. Изцери ни от всяка болка и от всяка немощ. Амин. Алилуя. Благодарим Ти, Господи. Ето пристъпвам към Твоята кръв.
Ето, писано е, човече, ужаси се, пристъпваш към кръвта на Божия Син. Господи, страх ме е, но също пристъпвам с надежда, че Твоята кръв ще ми е чисти и ще ми измие от всеки грех. Защото това са Твоите думи, Господи. Слава да бъде името Ти. Слава на Отца и Сина. Усещам Твоето присъствие, Господи. Преди да съм вкусил. Усещам Твоето присъствие и Ти благодаря, Господи. И Те моля, освети всеки, който ще поеме тази чаша. Амин. Освети всеки човек, който ще вземе от Твоята кръв. Амин. Нека всички заедно да бъдем едно в Христа Исус. Амин. Да бъдем едно. Едно семейство. С един наш татко. Отец Небесен. И с една майка, Църквата Христова. Слава да бъдем. Господи, приемам и пия с твърдо убеждение, че пия частица от кръвта на Господ Исус Христос. Амин. Благодаря Ти, Господи, и разреши. Братя, раздайте. А Исус им рече, истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта Му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е истинска храна и кръвта ми е истинско питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил живия Отец и аз живея чрез Отца, и който мене яде, ще живее чрез мене. Този е хлябът слязъл от небето, не както бащите ви ядоха манната и умраха. Който яде този хляб, ще живее повеки. Амин. Затова и вие, заобиколени от такъв голям облак, видете ли, нека свали от себе си всякакво бреме и греха, който ни лесно омотава. И нека търпение извиниме предстоящото нам поприще. Имайки пред очи началника и завършителя на вярата, Исуса, който заради предстоящата нему радост претърпя кръст, като презря срама, и седна от тясто на престола Божий. Помислете прочие до рогова, който претърпя от грешниците такова над себе си поругание, та да ви не дотегнува и да не отпадате душевно в борбата си против греха. Още не сте се противили до кръв и сте забравили обещанието, което вам като на синове говори. Сине мой, отрезирай наказанието от Господа и не отдавай, не отпадай духом, когато изобичават. Защото Господ наказва, когато обича и чува всеки син, когато приема. Ако търпите наказание, Бог постъпва с вас като с синове. Защото който е син, който баща му не наказва. Ако пък оставате без наказание, на което всички станаха участници, тогава сте незаконни деца, а не синове. И това ние имахме наказвани от нашите плътващи и се свеняхме от тях.
и ще ни си много повече покорими на Отца, на духовете, за да бъдем и живи. После да не се пи кафе. Затова укрепете отпадналите ръце и ослабналите колена. И направете с нозете си прави пътеки, таквото е хромо да се не отклони, а по-скоро да се изцели. Залягайте да имате мир с всички и святост, без която никой няма да види Господ. Като гледате да дави някой да се лиши от Божията благодат, да дави някой горчив корен, като изникне да причини вреда и чрез него да се успеят мнозина. Да не ви да има някой между... Къде? Някой между... Готово е. Що ме би? Някой блудник или нечестивец, като Исав, който за една гозба се отказва от първородството си. Защото знаете, че от после той, желайки да наследи благословението и да е отхвърлен, понеже и можа да измени решението на баща си. Ако и тъпе го молим за това с вълзи. Вие не сте пристъпили към осезаема планина и пламенен огън, и облак, и мрак, и буре, и търбен звук, и говориш глас. Слушателите, които молеше да ни се и говори вече. Гледайте, гледайте да не отзявате онова, който говори. Защото ако не останаха ненаказани ония, що отказаха да слушат онова, който говореше на земята, колко повече вие, които се отвръщате от онова, който говори на небесата, чието глас тогава поклати земята и който сега се обеща и казва: още веднъж аз ще потреса не само земята, но и небето. Думите още веднъж означават, че колебимото, като сътворено, ще се измени, тази прибъдва не по-колебливото. И тъй вие, като приемате царство непоколебимо, нека пазим благодата, с която да служим благоугодно Богу, с благоговение и страх. Защото нашият Бог е огън, който изтребя. Слушайте, сестра, и твоята верност. Защо дарикат народите? Къде е техният Бог? Нашият Бог е горе на небето и прави всичко, което му угодно. Техните идоли са сребро и злато, направа на човешките ръце. Уста имат, но не говорят, очи имат, но не виждат, уши имат, но не чуват, ностри имат, но не издават глас. Ръце имат, но не пипат, нозе имат, но не ходят, нито издават глас от гърбото си. Подобни на тях ще станат онези, които ги правят, и всеки, който се уповава на тях. Израиле, уповавай на Господа, Той е тяхна помощ и щит. Дом Аронов, уповавай на Господа, Той е тяхна помощ и щит. Вие, които се боите от Господа, Той е тяхна помощ и щит. Господ ще ни благослови. Ще благослови Израилевия дом. Ще благослови Ароновия дом. Ще благослови онези, които се боят от Него, малки и голями. Дано Господ ви чуе и малки, и голями. Господ ще ни благослови. Ще бъл, който е създал небето и земята. Небесата са небеса на Господа, а земята той даде на човешките чада.
Мъртвите не хвалят Господа, нито онези, които слизат в мястото на мълчанието. Но ние ще благославяме Господа от сега и до века. Чрез това ви поздравявам за моето завръщане след операцията на окото. Всичко мина добре, бях при добър лекар, който казаха, че е между най-добрите в България. Мина всичко добре. Казва, че каквото и да направят за тези изкуствени лещи, които ги карат в тялото на човека, все още не могат да достигнат лещата, която нашият Бог ни е дал. А след вечерата бяха хим. Не сме се молили за дрехите. Господи, ето тези дрехи са донесени тук с вяра, че като бъдат осветени от Твоето невидимо присъствие, а Ти си тук на това събрали, те ще получат изцеление на телата си и благословение на душите си. Амин. И затова те молим, Господи, освети тези дрехи. Амин. Освети людите, които ще приемат тези дрехи. Амин, Господи. Очисти ги от греховете им, прости греховете им, защото си много милостив и много жилостив. И всички ония, които се каят и съжаляват за това, което са те оскърбили и наранили, прости греховете им, Господи, и която облечат тези дрехи и поставят върху телата си, заповядваме в името на Триединния Бог, Отец и Святия Дух, всички болестни, зли, магиотнически духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете сърцата им, напуснете домовете им, идете там, където Бог ви е определил място и не обръщайте други души в името на Исус. Амин! На овците, Господа нашего Исуса Христа,
нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълнявате волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно, чрез Христа Исуса, нему слава во веки. Амин. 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 До нови